Честита победа, но като че ли тя дойде по-трудно от очакванията? Благодаря. Не мисля. Имахме мал шанс при тяхния гол, при първия по-сериозен удар ни вкараха, но радвам се, че се върнахме в мача и с два гола, второто по време, доста красиви, успяхме да вземем три точки. Този гол, който ти отбеляза, се рядко вижда, особено пък като защитник. Вярваш ли, че можеш да направиш такова изпълнение? Ами това е, как да ви кажа, в конкретна ситуация имаш по-малко от секунда да вземеш решение. След като топката се тупна, бях сигурен, че ще игра от въздуха. Другото е вече въпрос на късмет и шанс. След гола видяхме как целият отбор отиде при тренерското ръководство, че ли колектив в този отбор е на много високо ниво. Да, още в началото на годината, още при Люко Петрович, колективът беше доста спотен. Сега продължава по същия начин и мисля, че това е основната заслуга да сме на място, което сме. Успокои ли се напрежението в отбора, което се натрупа и след изненадващото напускане на Люко Петрович и след отпадането за купата? Това напрежение е... Не знам кой го измисли. Вътре с ръканата е спокойно, момчета си вярваме, доверяваме се един на друг и виждате, че резултатът се красноречи. Влизате в серия с трудни мачове около Тив Плодив, Лудогорец. Ще успеете ли да издържите в този сгъстен цикъл? Аз лично вярвам, че ще успеем. То всички програми, всички отбори са в този сгъстен цикъл, така че гледаме себе си и с една добра игра да излизаме всеки мач да победим. По-трудно ли си играе сега, когато вече не сте на върха, трябва да догонвате Лудогорец? Не, всеки матч е труден, никой отбор не излиза и се предава. А и виждаме, че всеки отбор срещу Левски е стимулиран от трета страна. Така че гледаме нашата кошница и това е.